Здравейте! Днес ще правим една прическа, която е подходяща за ежедневието, да ходите с нея в училище, да се разхождате навън с приятели и вие както си решите, но се надявам да съм полезна с това видео. Прическата ще я видите сега. Нека да започваме. Така, първо трябва хубаво да срещите косата си. След това взимате ето този кичур и го разделяте на 3 части и почвате да сплитате плитка. След като сте сплели плитката, сте я вързали и хващате косата така, с ето така и вързвате плитката на опашка. И хващате с цялата коса на една страна опашка обаче. Стягате, разделяте пак косата на 3 части и почвате да сплитате плитка. Така. Вързвате и вашата прическа е готова. Толкова бързо и лесно, сигурно нямаше и 2 минути. Това беше от мен. Надявам се да съм била полезна. Чао!